Това е всичко от нас. Здравейте! Въртим през разкопания квартал Драгалевци. Отивам към Княжевската пътека да направя няколко спускане така след работа. Взел съм си половинката каска. Днеска ще караме основно на турбомод. Просто да си направим кефа. Няма да пестим батерия, няма да пестим батерия. Освен сили, само сили ще пестим днес. Които в края на работния ден не са супер много. И затова сме на ток днес. Честно да се призная, нямам идея къде беше старта на Княжевската. Тук ползвам някакви пищови в Страва, ама не ми помага супер много. Сега ще пробвам да открия просто така на късмет. Последно си ме е карал, може би миналата година. А и този район не ми е супер познат. Ама се сещам, че знаме този мост. Вау! Фан! И по мои изчисления, пътеката трябва да е точно тук. Ето я. Ще карам главно на тази горната част. Понеже надолу не помня да има нещо интересно. Днеска съм без наколенки, с половинката каска, с телефона на кормилото. Аз съм абсолютен турист. Ама иначе съм с нагръдник. Аз не карам без нагръдник, по принцип. Пътеката изглежда супер. Има май няма някакви нови елементи. Малко е сухичка. Обаче започва летния сезон и е напълно нормално. Първо спускане. Хайде! Да видим. Опа! Нещо не виждам от тези очила. Супер сухо. И много бързо. Всяка я ги оставя тези очила. Ще ги скрия някъде. Се надявам после да се сетя да си ги взема. Ей тука. Някакси. Е така. Но никой не ги вземе преди мен. Е така, цак. Доста бързо, макар че нищо не виждах. Сега ще върна малко и ще продължа надолу. Цак, цак, цак. Страшен фол. Гумата ми е изключително мека. Айде!
Доста фън. Ъгълът надолу май добре. Обаче махнах телефона, защото не се скриваше част от пътеката. Качвам се за втора половинка, да няма хвана надолу. Мога накрая да направя едно цяло, ама извода е, че е супер сухо. Грип почти няма. Моята гума поне отзад е много мека. На един-два завода усетих, че съм на ръба да я изкарам. Обаче доста яко и доста бързо. Толкова е сухо, че трябва да си напомням да внимавам. Обаче в момента, в който тръгна, аз тотално забравям какво е внимание. И просто дам газ. Което не е супер умно. Обаче е по-силно от мен. Упс. Опа. Хайде, горе сме. Кратка почивка и почваме. Айде, второ спускане. Так. Ау. Пробвах да продължа назад. Так. О! Пах, як я забой. О! Ами това е. Това е всичко от нас. Гумата ми приключи. Даже не знам как на вентила. Това е с вътрешна гума. Се отлагах правенето на тюблес тук. Отлагах правенето на тюблес до този момент. Сега как ще се пребера? Нямам идея. Ми отивам се взема чулата поне. Дева. Некъде в долната част май. Защото спрях тук и чух как съска и бях сигурен какво е. Айде. Както казах, днес съм тръгнал като турист. Съответно без никакви инструменти. Защото нали какво може да се обърка тук за няколко спускания. Отивам да се взема очилата и съм звъннал на един приятел, ще дойде да ме вземе от тук отдолу, че много ще бедствам, ако трябва да бутам до вкъщи, пък всъщност се призная, малко ми е жал за гумата да карам по капла без инсърт. Се ставя тук колелото и отивам си намеря очилата. Поне успях да направя две спускания, да събера някакъв клип от това. Цак! Спечелих ги на ендурото на Витоша преди 1-2 години. От тогава съм ги ползвал 10 пъти.
Изобщо не съм фен на очила. Поне да я бях натиснал, да го бях натиснал това колело в някой завой да изкарам тая гума, отколкото да я спукам по най-нелепия начин, най-вероятно. Мисля, че се е скъсал винтила. Ама това е. Колкото мразя вътрешни гуми, толкова ме и мързеше да се направи тюблеса. И това е резултата. В момента бутам надолу. Следващия клип може да е как се прави тюблеса. Аз го правя по малко по-различен начин, понеже нямам компресор в гаража. По-точно нямам ток. Нямам контакт, в който да се включа компресор. И го правя по малко по-сложен начин, който няма нужда от компресор. Ако и вие спадате в подобни ситуации, мога да ви покажа. Пишете в коментарите дали бихте гледали такова нещо. Ще направим изцяло тюблеса и то без помпа, без компресор. Ето сега пътната помощ. Айде, защото има. Имате ли СБА карта? Безплатно. Има някакво. Взима скъпо. Опа!